Продължава предаването на брега на телевизия Черно море, уважаеми телевизионни зрители. Аз съм Кирил Аспарухов. Ако сега сядате, сте пропуснали откровенията на Валери Станков и негови стихотворения, които прозвучаха в ефира на Черно море. Сега ще ви направя съпричастни с предпремиерните вълнения на драматичен театър Йордан Йовков Добрич, където Павел Павлов направи театрална постановка по разкази на Йовков по повод 130 години от рождението на българският класик. Вижте. Остава в съкровищницата на българската култура своите неповторими режисьорски решения на Горски хора, на Милионерът, на Язовецът, на Вечери в Антимовския хан. Павел Павлов отново посяга в хубавия смисъл на творчеството на Йордан Йовков. Надявам се, че това не е само повод за 130 години от раждането на Йовков, а и нещо друго, което Павлов държи в душата си. Аз му казвам Палю, защото го познавам от първите му филмови опити. И аз ще ти позволя да ти казвам Кирчо, защото хора, които се познават отдавна, са изяли много соус и така нататък. Да, повода никога за мен не бива да бъде някаква кръгла годишнина. Йовков е от тези хора, които на 130 години са все така млади, както и на 13. Неговото творчество, какво да говоря, това е най-любимият ми автор. След едно 14 годишно отлъчване от екрана и от театъра, аз съм особено щастлив, че бех поканен именно тук, в театъра, който носи неговото име, в неговата земя, която не знам защо я наричат равна като тепсия. Аз би казал, че тая Добруджа се е проснала върху двете разперени длагни на Бога. И ако има някакъв миг в моя живот, имал съм и други такива, когато наистина щастието да бъде пълно, душата ти да ехти от хармония, то беше именно този период, моето завръщане от отлъчването отново на театралната сцена. Йовков не е случайно в живота ти. Йовков е съпровождал целия ми живот, откак се помня. Това е... Аз го наричам евангелист. Има 4 евангелиста, нали, които са написали житието на Христа. Матея, Лука, Йоан, Марко. Но Йовковото българско евангелие по нравственост е толкова високо стои, че аз би казал, че той е 5-ият евангелист, но това е някакво нашенско българско евангелие. Да, но много често го забравяме. Йовков не го носим в сърцето си, не четеме негови произведения. Да, печално е това. Ето на неговата 130 годишнина в Добрич. Добрич е единственият театър, който поставя Йовков. Затова пък в София са наспорили спектакли на американски псевдомодернисти и така нататък. Но аз този модернизъм или това псевдотеатрално действо, което се извършва, за мен това е мода. Тя ще мине. Тя е като чалгата. Как подходи Палю за новата си постановка по текстове на Йовков? С много страхове и с много колебания, защото това е един особен спектакъл, в който влизат толкова много неща, някои от които христоматийно познати, като разказа Мечтател, като разказа Серафим, но има много страници, които някои за пръв път ще чуят, защото има много неща заимствани от последния недовършен роман на Йовков «Приключенията на Гороломов». Има двата прекрасни разказа за иманярите «Несполука» и «Вражда», които всъщност показват как и Йовковият хумор е друг хумор. Той не е дебелашки байгянювски. Той е един деликатен, фин, интелигентен хумор. Аз съм сигурен, че ще открием един романтичен Йовков. Надявам се, моят приятел Борис Луканов непрекъснато му подиграва в добрия смисъл на думата и казва: ти си последния романтик на века. Викам, да, българин има нужда малко да се върне към своите изконни добродетели, на времето, когато Йовков е публикувал и старопланинските легенди, и Жетварят,
всички са го упреквали и са казвали, как може след тези покруси, след този погром, след уния нещастни войни за България, когато загубваме 1/3 от своята територия, вие да се занимавате, да се връщате назад, да ровичкате в миналото. Йовков отговорил, миналото е такова съкровище, че ние трябва да знаем какви сме били, за да оцелеем и да знаем какви трябва да бъдем в бъднините. Та и аз така подходих по Йовковски. Това звучи много актуално днес. Ще бъде ли разбран Йовков от днешните хора, от днешната младеж? Аз смятам, че той е автор с най-голям шанс да бъде разбран, ако бъде прочетен. Но тъй като по тази банална история, която казваме мишката изяде книжката, след като вече младите хора не четат, аз тук видях един надпис «Модерно е да се чете». Може би и това е начин да привлекат младите хора към четене, към това невероятно таинство, където седиш сам с автора. И то е като едно обладание духовно. И сега, като не четат, поне да им покажем сдъвка на храна. Пак е нещо. И аз се надявам, че тукашните млади хора, които тук, между другото, има много публика и са жадни за театър. Добре, като не отварят книгата, да дойдат, ще дигнем завесата на сцената. А защо международна страноприемница? Това е точно така е описан този в една глава, международна страноприемница, на която съдържателят, който е един много събирателен образ на кръчмари, на лихвари, а същевременно и на зевзеци, той казва, от тук минава главния път за Кюстенджа. Но колчем се заговори за пари, толчем той нарушава международното съгласие. Но това нека зрителите да го открият, когато дойдат на спектакъла. Това желая от сърце на добър час. Аз благодаря от сърце на едно приятелско внимание и на едно приятелско пожелание. Това е в името на телевизионния зрител, без когото не можем. Стойчо, кажи, какво ново, Векто? Новото е Векто. И в града времето е спряло, като механизма на градския часовник. И сега пожарникара, вместо да стои на кулата и да гледа за огън, е станал часовникар. По цял ден размахва един голям ключ и удря камбаната на часовника. А ако не, в енергията не може да различи нощ от ден. Знаеш ли, приятел, когато бях малък, исках като порасна да стана в енергия. Представях си как опирам стълбата от диреците, качвам стъпалцата, запалвам фенера, турим изчистено шише и усилвам огъня. После мятам стълбата на рамо и хукам към следващия фенер. Един подир друг блясват из цялата улица. Да стане видело по цялата земя. Да. И аз като диаген. Цял живот броди с запален фенер в дирене на човеци. Но май, че трябва вече да го гася. На какво ми е фенер в тая пъчва? В една от главните роли в новата постановка на драматичен театър Йордан Йовков Добрич, публиката ще види един от любимците си, Валери Марков. Той в ролята на Боян. Валери, Боян и Йовков. Как приливат в тебе и как успяваш да намериш своя Йовков чрез Боян? Питам. Много интересен въпрос за неподготвен актьор, но ето затова всичко ще бъде на импровизация, това, което усещам. Да, Боян е един от героите в разказите на Йовков, Мечтатели. И не напразно нашия режисьор Павел Павлов каза, че ако не беше вече измислил това име Страноприемница край границата, нашия спектакъл трябва да се казва Мечтатели.
Защото всеки един от героите, преплетени в тази сплитка от разкази, както самия режисьор си е кръстил драматургията, мечтаят по някакъв начин. А пък моят герой Боян Боянов, той идва си с името от разказа Мечтатели. Така че за мен беше по-лесно да го адаптирам към себе си и да го намеря в самия себе си, защото аз по принцип също се слагам в категорията на все още романтичните мечтатели. Може би някои хора ще ми кажат, за съжаление, той е мечтател, но предпочитам да си остана такъв. Един мечтател на една вече средна възраст и не искам да изгубя това свое мечтание в себе си, а пък все пак той е излязло и под перото на Йордан Йовков. Излишно е сега да обяснявам кой е Йовков за нашата Да, но не е излишно да те попитам на каква възраст попадна за първи път на Йовков. И това беше на поръчение на учителката или сам откри за себе си Йовков? Йовков аз попаднах още когато дойдох млад актьор по разпределение в Толбухинския театър, Йордан Йовков. Тогава се направи юбилея на драматичен театър Йордан Йовков с премиерата на Милионерът. И играх Кондов. Всъщност тогава за първи път се сблъсках с едно голямо заглавие в Йовковата драматургия. След 20 години на 80 годишната отново ме поканиха и аз отново се сблъсках с Йовков и пак в Милионера, и пак с доктор Кондов, което беше за мен едно изпитание след 20 години да се покажа пред публиката в същата... Да, как е помадрял и пораснал Кондов. И сега просто за мен наистина не мога, как да кажа, повече от шанс, от удоволствие, от късмет, че мога да застана в тази сплитка от разкази на Йовков под режисурата на Павел Павлов, който ни се е направил един Гергев от Йовковите разкази, където ни среща всички. Той среща и Боян, той среща и Серафим, той среща и Карак Колю на сцената. Той среща толкова много персонажи, които когато четеш разказа, дори не можеш да си помислиш, че може да ги срещнеш на едно място и те да намерят общ език и да се получи събитие от цялата тази история и да накара зрителя да се замисли от всичко това, което е чул и видял на сцената. И съм сигурен, че ще има много зрители, които ще се питат, тази пиеса на Йовков откъде е излязла, от кой шкаф? Ние не сме чули да е написал такава пиеса. Убеден съм, че има доста такива зрители, които няма да разберат, че това е сплетня от сплитка, т.е. от много Йовкови разкази вътре. А не се ли опасяваш, че няма да бъде разбран днес Йовков от съвременниците на днешна България? Това е абсурдно. Просто даже мисля, че човек като тебе не трябва да си го помисля. Не, предизвиквам, защото знам как глада е към комедийни ситуации, към абсурдни американски пиеси. Така е, но аз мисля, че в Добрич децата са закърмени с Йовков и съм сигурен, че дори ако не са прочели Йовков, минавайки покрай театъри и видят надписа Йордан Йовков, те може би ще попитат кой е този чичко, нали? И съм убеден, че тяхните баби или родители поне ще могат да кажат, че това е един писател на Добруджа, а пък все пак Добрич е в Добруджа. И съм сигурен, че поне ще знае, че това е тяхния Йовков и друг е менталитетът тук на добруджанци. Те ревнуват, когато се казва за Йовков. И затова съм убеден, че тук трудно някой може да си позволи да направи експеримент с Йовков, да го прехвърли в 22 век, в някоя дискотека и така нататък. Може би ще има 10 зрители, които ще влязат да го гледат, ако тръгнем да изопачаваме Йовков в днешното съвремене. Но все пак аз съм убеден, че Йовков е толкова съвременен сега, както ни повтаряше по време на репетиционния процес Павел Павлов. Той не е устарял. Не можеш да кажеш, че Йовков е на 130 години в момента, когато четеш разказите и виждаш неговите герои и съм убеден, че всеки ще види част от себе си в някой от героите на сцената. Имахте ли точно тази свобода на импровизации, която е характерна за актьора и много често не се подчинява на режисьорската палка? Повече от свобода имахме, но не мога да кажа, че слободия. Наистина, Павел така ни зарази с Йовков. Все пак ние сме зрели хора, интелигентни, чели сме немалко Йовков и сме го изучавали, но той така ни зарази с Йовков, че по едно време каза, ето, аз мисля, че ви пуснах в моите води, сега вие плувайте и наистина ни даде една прекрасна свобода да импровизираме и да предлагаме за нашите образи. И вътрешно би споделил
че Йовков остава трайна следа в теб, в душата ти. Абсолютно, абсолютно и дълбоко вярвам в себе си, че и на 150 годишната може пак да стъпа на сцената на Добричкия театър в някое Йовково произведение, така че наистина Йовков ще си остане в мен. Аз винаги съм мечтал, дори когато бях във Франция, няколко пъти писаха, живее в Париж, но мечтая да играе Йовков. И наистина мечтата ми се сбъдна. Хубаво се е това моето малко. Аз като го позакърпя пак, ще изкарам с него и тая зима. Пари. За какво са ми пари? Кълдара ми ли ще правя? Пък ако ми е писано, състои планто аз, мога да се представя и пред Бога. То там, на оня свят, може пък да ми помогне. Тук виж пък там ми дали много злато. Златно. Скъпоценното е да си каже. Борис Луканов, един от необичните варненски актьори, снимал се не много в българското кино. Ето, появява се на 74 годишна възраст в ролята на Серафим в новата премиерна постановка на драматичен театър Йордан Йовков. Логично да коментираме как прие това поредно предизвикателство ти, побелял от роли, побелял от грижи, разминал се с много реформи и постановления, ето отново гориш на сцената. Абе, колко горе не знам, но разбира се, че всяко ново предложение за работа в това време, пък и винаги за актьора е важно да работи. И затова предложението на Добричкия театър за мене беше радост по няколко причини. Първо, защото за първи път стъпих на професионална сцена в Добрич точно преди 50 години. Преди 50 години, само месец по-рано, защото дойдох в Добрич на 15 септември 60-та година, а сега дойдох на 29 септември. Приятен юбилей. Да. Така че едно връщане към началото е винаги интересно. На мене ми беше интересно. Още повече пък, че така поканата идва и от такъв режисьор като Павел Павлов, който бих казал, че Йовков му е толкова в сърцето, толкова неща направи по Йовкови неща, че така, радостта е и от срещата с Павел Павлов, с който след един филм Горещо лято ли беше, как се казваше? Да. Който беше сниман преди спомени. Да, преди доста години. И сега отново се срещаме с него. И се срещам пък с един особено любим образ. Образа на Серафим. Аз си го спомням още от студентските години, като откъси сме правили този разказ. И не бих казал, че ми е бил мечта, ама някъде далече в мислите ми съм си го мислил дали пък няма да ми се случи. Ето вече на тая преклонна възраст ми се случи. И това е радост. И радостта от интелигентността, културата, дълбокото разбиране на Йовков. Всичко това е предизвикателство и радост за мене. И в същото време имам малък страх от... Аз наричам Павел Павлов последния романтик в българската режисура, в българския театър. И в толкова суровото време, в което живеем, ми струва, че този романтизъм
Така, много закъснял като че ли. И когато му го казах, той казва: аз не разбирам, ти упрекваш ли ме за това? Аз му казах: не, аз го казвам с тъга. Какъв е твой Серафим днес? Ще бъде ли разбран? Той... как, разбира се. Разбира се, един абсолютно уравновесен със себе си човек. Човек, за който материалното като че ли нищо не представлява. Някакси целунат от Бога човек. Той разговаря с Господ и в това стои по-високо от всички. Не го занимават дребните неща. Дали ще си купи ново палто или няма да си купи ново палто. Дали е с толкова кръпки или ще бъде с по-малко или... Да, има мечта, че там може би на оне свят ще получи. Не вярва, разбира се. Не си вярва на това, но го казва. Мисля, има там едни пари, които дава на една бедна женица. Парите, които е спастрил, за да си купи новото палто. Пък ги дава, за да заведе мъжа си на болницата. И го прави с радост. Прави го без никакво отношение към материалното. В този смисъл образа ми, разбира се, ще срещне съпротивата на огромната тълпа, втурнала се към забогатяване, към пари, към неща чужди на философията на Йовков и на моята лична. Защото аз съм сигурен, че ако на улицата срещнеме подобен Серафим като тебе, може душата му да разговаря с Бога, да мечтае за много неща, но така опъркан, с дрипи и окъсан, едва ли някой ще му обърне внимание и ще го спре? Ами сигурно. Няма да му обърне, даже ако си поднесе и шапката за някоя стотинка, едва ли някой ще пусне. Народът ни обедня духовно. Казвам го с огромно съжаление. И то вече в такива степени, че ми се струва почти невъзвратимо. В това отношение аз, за разлика от Павел Павлов, аз съм песимист. Аз не знам докъде това почти пълно опростачване, този стремеж към материалното, докъде ще ни доведе до тази липса на духовност. И го срещаш навсякъде. И въпреки това. Ето, преди 2 дена се разхождахме с Палю Павлов из Стария град. Срещнахме... отидохме в една шапкарница в Стария град. Срещнахме един бай Георги. И такива хора се срещат. Добри, знаещи, четящи. Но всички са с някаква носталгичност носят към миналото. Това минало, дето го оплюваме непрекъснато и аз знам, в много случаи с основание. И в същото време с някаква носталгия се връщаме защото имаше все пак някаква ценностна система изградена, може би въпреки, може би напук, но я имаше. Сякаш ли се загубва в повечето хора. Единици остават тези, които мислят. А Йовков ни е необходим в момента. Днес. Особено днес. Много. Ние правим представлението по повод 130 годишната от рождението му и непрекъснато си говорим за това, колко всъщност тези 130 години никак не са се отразили на самия него, като че ли той е млад, защото просто радостта от това да се срещнеш с разказите на Йовков. Това лято по повод на постановката вече знаех, че вероятно ще бъда ангажиран и отново се върнах към разказите на Йовков.
Такова удоволствие беше да се върна отново, да ги прочита отново, да се преживее отново тези вълнения на героите му. Герои, в които има всичко, нищо не им е чуждо. Няма престъпници, няма злостни хора. Да, всичко има в тях, но над всичко като че ли е добротата. Добрия поглед към човека, добрия поглед към животното, ако можеха да говорят. В тези 50 години трудов стаж, трудово горене, имала ли друга среща на Луканов с творчеството на Йовков? Да, една от първите постановки, когато в 1982 година отидох в Народния театър, тогава моята учителка, професор Надя Сейкова, постави Чифлика край границата и там наред с Гец, Бог да го прости, и други големи артисти, и аз играех един такъв подобен на Серафим Гърдю, се казва героя ми в Чифлика. Така че за втори път се срещам с Йовков на сцената. Вълнувате ли се от срещата с публиката? О, винаги. Аз запазих вълнението пред всяка среща. Не само преди премиера, преди всяко представление, едно треперене, един вътрешен огън гори пред срещата с публиката. Нека да бъде успешна и тази поредна среща. Желая ви го от сърце. Благодаря. Виждате ли, госпожице? Ето днес 3 големи звезди една след друга. Това е Ралицата. Поне аз винаги мога да позная кое време е. Ралица се казва от Ралове. Ето, най-напред са половете, след това Ралото и най-подиро рачат. Ей, унази кучета звездина! Това е овчарят. Вижте стадото му пръснато на дъга. Ситните звездици. Ей там, оная голямата звезда и до нея по-малката. Това са овчарят и кучето му. Она с купчера звезди. Ей, онези, големите! Това е колата. Разбойник трябва да е бил стопанинът на тази кола. Вижте само те е оставил и отишъл на другия край на небето да краде слава. И от кого? От кума. И дето минал, сламата след това са посипано подирано. И сега личи. Зато и тази тиря се казва кумова слама. Ей, тази! Най-светлата, най-красивата. Това е вечерницата. Най-хубавата, най-любовната. Тя сутрин последно остава на небе. Зорница. А вечер първо се появява. Вечерница. Чудна звезда. Вижте! Вижте! Звезда падна! Кога умре човек, звездата му пада от небето. След успешната премиера в Добрич, трупата подготви гостуването си в Соквия. По всяка вероятност те ще гостуват на сцената на Народен театър Иван Вазов. Може би и варненската публика ще преживее вълненията, предизвикани от новия прочит по разказите на Йордан Йовков и режисирани от един от последните романтици режисьори от нас, Павел Павлов. А сега време отново за реклама.